Здравейте! Добре дошли на кафе през 2016 година. Надявам се, че ще го бием всеки ден заедно. Аз ви пожелавам една щедра, благословенна година, пълна с приятели, с хора, които обичате и ви обичат. Да се радвате на успехите им, те да се радват пък на вашите. И разбира се, много, много здраве, Мария. Тук знам, че ще ме подкрепиш. Напълно. Аз пожелавам още да задържим една по-висока вибрация. Затова ще се постараем и днеска да помогнем, защото годината е високосна, да стоим високо. В любовта, да в радостта, да бъдем над дребнавостите, да, над глупотевините. Нека да бъдем високо. С теб си пожелахме хубави неща. Аз искам да ти благодаря, че и тази година ще ни даваш безценните си съвети. Огромно удоволствие. Започваме днес точно с едни такива съвети, свързани с нещо, което можем да направим точно през този сезон. Профилактика на бъбрици и пикочен. Не само можем, но просто налага се да го направим. Ами, как да разберем, че се налага? Сега ще видим симптомите. Всъщност ти ще коментираш, когато бъбриците сигнализират... По принцип се налага. Ще ти кажа защо в хода на предаването. Добре, но сега ще видим и симптомите. Да. Изписан, и ти ще ни кажеш, кога бъбриците по някакъв начин ни подсказват, че имат нужда. По принцип си имаме една стратегия в холистичното училище да даваме сезонната профилактика. Ето е тази прекрасна ВУСИН система. Не искам да те изпитвам и за да не губим ефирно време, само ще задам един риторичен въпрос. Имаме... Така, може ли да върнем схемата? Айде да я върнем схемата. Аз след малко ще я те питам за нея, ама дай да започнем с нея. Защо през този сезон, а след това ще започнем и с симптомите. Искам да задам един въпрос и на зрителите. Така. Значи имаме бъбрек, пикочен мехур, черен дроб и жлъчен мехур, сърце и тънки черва, дълъг и стомах, бял дроб и дебело черво. Нямаме главен мозък, периферна нервна система, костно-ставен апарат, женска и мъжка репродуктивна, полова система, нямаме жлези с вътрешна секреция. Защото всичко зависи от бъбрека. Всичко, което липсва в ВУСИН системата, се захранва и е живо, здраво или боледува, благодарение на това колко здрав и жив, в енергийно и в биохимично отношение са бъбрек и пикочен мехур. Ага. Затова е изключително важно, това е захранването на целия организъм, през този сезон да положим усилия. Добре, като започнахме с ВУСИН системата, кажи защо зимата, защо през този сезон? Пак го кажа, аз мисля, че бъбреците са най-натоварени през горещините, когато пием всевъзможни неща и те работят като че ли най-много. Това е най-мокрия сезон, през който там където вали, там където е дъжд, там където е сняг, а бъбрека е свързан с основен елемент вода. Неговия сезон наистина е зимата и това в древен Китай е отработвано. Това е истинска традиционна постановка. А ние малко бъркаме термините. Това не е алтернативна медицина, за която говорим тук и за което правим 5 години. Това е традиционна медицина, алтернативната е университетската, спешната. Така, да. Да. Така че традиционно се знае, че тези епигенетични фактори, като студ, зима, вода, посока север, солен вкус, черен цвят, влияят върху системата бъбрек, пикочен мехур. И то влияе енергийно. Зимата, всички сме усещали понякога как ни влияят на бъбреците. Абсолютно важно е да се образим всички тези фактори. Най-вече тук, за съжаление, се пада много лошо зад чертата страх. Да. Това е още една причина да акцентирам върху профилактика на бъбрека, защото, за съжаление, може би натрупани от векове, страх много тормози българина. Всички негативи, като завист, злоба, които коментираме в национален план и изобщо, всъщност са страх. Така че ние тук наистина трябва да положим усилия, да компенсираме това, което страхът отнема от енергетиката на бъбрека. Защото тогава всички органи, които изброих и които липсват, също няма да бъдат в добра кондиция. Значи да забравим, да пожелая през тази година и да забравим за страховете ако си, е възможно, злобата, да ги трансформираме да по някакъв начин. Да не изпращаме към никой, да не я получаваме. Бъбрика страда, той натрупва енергия по меридиана, за който ще говорим обстойно днес. Добре, сега ще започнем, ако искаш все пак да се върнем към симптомите, защото ми е интересно това, как бъбрека ни сигнализира, когато няма драматични проблеми, но има нужда от пречистване, от това да се погрижим за него. Ние ще покажем основните симптоми, защото има и други. Даже за един мисля, който го нямам на схемата да успея да кажа. Първо, болки в гърба, които се засилват при промяна на времето. Те могат да започнат заради меридиана на пикочния мехур от шията, да бъдат в централната много част, често имам такива болки, да бъдат в кръста. Да. Често уриниране. Някои млади хора ми съобщават, че стават по 2-3 пъти нощем. Аз ще да ти кажа, това не е ли проблем на възрастта при мъже? Не, аз когато се запознах с моя бъдещ съпруг на времето, 20 няколко годишни, той вече ставаше нощем да уринира. Добре. А запек или твърди изхождания, ще кажем, че това е свързано с червата, но проблем като видим на съвременния меридиан... човек.
Не, не е свързан само с седене или с непиене на вода. Всъщност непиенето на вода натоварва много бъбрека и оттам е една от причините за запека. Много трудна концентрация и постоянна умора. Веднага се открием в няколко. Ранни дементни състояния, дори Алцхаймер, всичко в мозъка е свързано с енергията на бъбрека. Старите гъркини в Поморие, си ги спомням къде дете, удряха тука и викаха от бъбресите ми, от бъбресите ми, че взех да забравям. И аз им се присмивах. А всъщност е наистина от бъбрец. Като виц за чуждестранен студент по медицина, всичко е тук в бъбрека. Ама си мисля, че е някакъв виц. Ето това е. Значи мозъка изцяло зависи от бъбрека. Безсънието като основен симптом на дисбалансирана нервна система. Имаш ли го? Аз трябва да попитам тук. На няколко места се открих аз тук. Значи ще си търся причината в бъбреците. Я продължи на там. Ми изиморничава също така. Студените ръце и крака. Да. Изключително важно е за бъбрека. Първо, това е симптом от бъбрека и същевременно никога не трябва да бъдем със студени ръце и крака. Сега, ако мина да дигна фанелите в студиото на всички, ако са без, както се казва, загашите на фанелка, това означава, че бъбрека да не е толкова. Подозирам, повечето ни бъбрека изключително страда при студ. Намалено либидо. Може с потник и загашите на фанелка, Мария. Ами, трябва да измислим нещо за мъжките бъбреци, макар че имаме тема малко повече свързане. Либидото от двустранно в двата пола. Намалено либидо? Да. Боже, аз си мислех, че от прияждане напоследък тук от Коледа до сега не си мисля въобще за някакви страсти. А то пак бъбрек. Цялата репродуктивност, след малко ще кажем, всичко свързано с секса и с нашата възпроизводимост е свързано с бъбрека. Бъбрека е много важен по отношение на това, което липсваше жлезите с вътрешна секреция, така че той е свързан с всеки ендокринен дисбаланс. В случая сочим само диабет поради липса на време. Високото кръвно налягане в бъбрека се синтезират фактори, които регулират кръвното налягане. Знаем, че при проблеми в бъбрека почти винаги, например хората на диализа, всичките са с високо кръвно. Проблемите с сърцето, ще видим меридианите, те са разположени срединно и захранват практически абсолютно всички органи, меридиана на пикочния мехур и на бъбрека. Хронични настинки и нисък имунитет, че посочим и ни точки. Ти си с бутуш, аз се събуя. Една точка има на стъпалото, откъдето започва първата точка на меридиана на бъбрека. За имунитет тя може да се масажира. Косопад. И още нещо бих искал да кажа. Слабост и несигурност походката, слабост на долните крайници. Също. Тоест да не знаеш дали ще те издържат краката, да се чувстваш малко. Да, и да се усещаш, да, несигурен, слаб в походката. Има описано доктор Хамер случай на момиченце, при което шумът е увредил изключително много бъбрека, защото да. Бъбрека е свързан с слуховия анализатор, те и по форма си приличат. И детето е имало несигурна походка, докато той не е укрепил бъбрека. Всички са мислили, че има увреждане от ваксини, че е начало или някаква лека детска церебрална парализа, а всъщност слаб бъбрек. Боже, Мария, сега бъбрека наистина е много важна. Да, сега може би ще поговорим наистина за меридианите. Видяхме в усин системата, за която сме говорили. Казваме още веднъж, че това е сезона, в който трябва да се погрижим за профилактика на бъбреците, особено ако се откриват хората в тези симптоми. Аз се открих на няколко места, трябва да ти кажа. Болките в гърба, мисля, че някой не би се видял някъде. Трудната концентрация, постоянно умора, безсъние, зиморничество. Аз при всеки стрес съм реагирала след 6-7 клас, когато имах една огромна коса, с косопат, например. Високо кръвно имах, когато При колко от тези симптоми трябва да се замисли човек, дали няма проблем с... По принцип не трябва да ги абсолютизираме, но да. При всички, всеки един симптом, в крайна сметка, говори за бъбрек, защото всичко, което не е наред в организма, от една страна е по някакъв начин свързано с проблем в бъбрека, да. И за да можем да подобрим което и да било състояние на дисбаланс или болест, трябва да укрепим бъбрека. Да. Защото той зарежда с енергия по меридиана целия организъм. А още повече пък, ако се откриете като мен в няколко симптома. Сега, с теб сме си говорили не веднъж, че организма е един сложен, огромен оркестър и само един инструмент да свири фалшиво или да не е настроен, това се отразява на цялостното звучение на този оркестър. Но кои органи и системи са пряко свързани с бъбрека и при условие, че той не работи добре, това рикошира и върху тях? Значи, на първо място бъбрек и пикочен мехур вършат една обща работа. Бъбрека събира тази вода, която е да я наречем нечиста и ненужна, пикочния мехур я отделя от организма. Така че те приливат един в друг, но с бъбрека пряко е свързан черния дроб извършния мехур, защото бъбрека го захранва, свързан е мозъка, централна нервна система и периферна нервна система, костно-ставен апарат. Затова имахме там разсеяност, да. Липса на концентрация. Костно-ставен апарат. Няма здрави кости, когато бъбрека не е наред.
Говорим за остеопороза, да, за други дистрофични аномалии, за отлагане на различни вещества в бъбрека. Сега това е... Това е меридиана на бъбрека. Това е меридиана на бъбрека. Ето, много е важна тая бримка. Много е добре, че тази звездичка тук рисува тази бримка, защото тук ще посочим много после и ще масажираме тази точка. Ето така, го как върви нагоре. Добре. След това ще мине по предната част на тялото. И после като видим и меридиана на пикочния мехур, зрителите би трябвало веднага да си дадат сметка. Аз като жена да те попитам, вярно ли, че е свързан изключително много с красотата на жената? Абсолютно. Значи, това движение на енергията по трия траектории, наречени меридиани, е изключително важно. То трябва да е интензивно, пълноценно и да не се блокира. Всички тези точки, които видяхме, са места, които могат да отблокират енергията на меридиана. Ето го продължава тук отпред, централно оранжевото. Така че, изключително важно е да се знае, че цялостното ни здраве, дълголетие, физическа и психическа устойчивост и красота, подчертавам и красота, е свързана с меридиана на бъбрека. Аз започнах да казвам от 9, че жената акумулира тази жизнена сила. И тук свършва от това, което виждам, така ли? Точно тук. И тук може да се разтриват крайната точка, която тук не е дадена. Крайната точка е отдолу на стъпалото. Да, виждаме. Ето е тук. Да. И тук тези крайни точки всеки може да си ги разтрива. Важното е хората да знаят, че енергията на меридиана на бъбрека не е дълговечна. Първо, той съдържа цялата ни генетично заложена жизнена сила от нашите родители. Това е много важно да се знае, но ние можем, ако се трансформира страха и се отървем от него по някакъв начин, да акумулираме много повече прана, цичи, жизнена енергия, жените до 35 годишна възраст, мъжете до 40 години. И след това тази енергия просто се изхарчва. Нека да гледаме на бъбрека и пикочния мехур като на аец Козлодуй, като на зареждащата енергия в организма, като на запалката на нашата енергия. Затова те са толкова важни и трябва да правим профилактика. Казва ли се, че дали сияе лицето на жената, очите й, дали чертите й са стегнати, кожата нежна, мека, зависи движенията сръчни, бързи и грациозни, цялата й красота зависи от това. Зависи темпото, с което се променя енергията по този меридиан на бъбрека, определя дали ще е нормален цикъла на жената, дали ще дойде на време в пубертета цикъла, кога ще настъпи менопауза, колкото по-дълго отсрочим това, толкова по-добре, но това пак зависи от меридиана, от жизнената сила на меридиана на бъбрека. Дали ще може да кърми или не, дали ще зачене нормално и на време, и изобщо дали ще зачене. Цялата ни репродуктивност, либидото на мъжа, чувствеността на жената, абсолютно всичко в полов аспект зависи от енергията на бъбрека. Аз разбрах, че и слуха е свързан с абсолютно. Абсолютно. Аз даже имам един експеримент. Когато усетя, че човек нещо не е добре слуха, почвам да говоря по-тихо. Имам предвид при консултации. Защо да го мъчиш човек? И тогава съм сигурна вече, че има нещо в бъбрека. Ако той нищо не съобщава за бъбрека, това е косвен свидетел, че нещо има в бъбрека, за което човека не си дава сметка. Бъбрека е отслабен. Най-малкото е човек, който много се страхува и има тревожност през целия си живот. Много е важна тази връзка. Шума в ушите също е свързан с бъбрека и не трябва да ходим непременно при специалисти по уши, но с гърло само, когато имаме проблеми с слуха. И когато можем да направим една хубава профилактика, за която ще поговорим само кожата след кожата също зависи от бъбрека. Да. Изключително важно е да знаем. Добре, кажи и малко и за меридиана на пикочния мехур, като ще говорим за профилактика на бъбрик и пикочен. Да, хурати, той започва от тук, може би ще го покажем. Да, тия точки ние ги разтриваме при главоболие, да, когато особено... Така. Да. Тук е началото на пикочния мехур. Като дупчици. С активиране на тези точки, ето, можем надолу, да си служим, когато имаме главоболие. Виж как върви отзад. Всички болки тук в гърба, всички кожни проблеми, екземи, болки в кръста, радикулити, мускулни крампи, всичко може да бъде профилактирано и да... И съответно лекувано, ако се активират тези точки на меридиана на пикочния мехур. Изключително важен е и той всъщност захранва меридиана на бъбрека, защото виж минава отзад точно върху бъбрека. Изключително важен тандем са двата меридиана. И понеже имаме много разположени точки по гръбнака, активирането на тези точки укрепва човешката воля и освен това е много важно за абсолютно всички органи. Знаеш, че всеки орган е представен в един прешлен. Така че ние тук имаме едно обслужване енергийно на целия организъм. Абсолютно при всяка патология е изключително важно да можем да работим по тези точки. Може да се работи с пресура с натискане, може да се работи с игли, може да се работи с
мокса. Много важен метод и за майките особено да нагряват точките, които сега ще покажем на детето с мокса, което нито е опасно, нито е вредно. Ние имахме, ако си спомнеш, гост студиото, който показа мокса, когато говорихме за предишния сезон. А понеже говориш за бъбрека и красотата на кожата, и тук разбрах, че проблеми в протичането на енергията по този меридиан се свързват много често с кожни проблеми. Да, екземи, да, аз казах, да. Екземи и всякакви други проблеми, да. Така че, който иска да е здрав и красив, да се погрижим сега. Един от начините да го направим е свързан с храненето. Храни определени, които можем да консумираме, когато правим. Има някои, които с формата си ни показват. Айде да отидем, тук сме подредили една масичка. Не знам откъде да започнем, те са малко подредени от по-тежката артилерия. Ето ти го, Боба. Да, ама чакай сега, не дайте, ето ти го, Боба. Дай да видим как изглежда, мила моя. Ей го тука. Не ти ли прилича на бъбрек? Не, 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 не. Той е черен, защото това е цвета на сезона, пък ти много правилно се облякла. Ами да, и на бобчетата, белите са точно като бъбрите, са по-мънички, просто и не се вижда много хубаво. Ето от тук се едно излиза, от тая бяла точица се едно излиза уретерчето. Изключително. Бях чула за някакъв колега, който забранил на бъбречна болна да яде боб. Ами точно това трябва да яде. Така ли? Да. Изключително важно е и предимно черен, но в крайна сметка всякакъв. Боба е изключително черен, полезна. Черен заради цвета, който казахме този сезон. Семки, ядки, тиквини, да. Семки. Орехи. Да, орехи се шегуваме покрай една история. Да, орехи значи добре. Има някаква аналогия по форма и е сезонен. Така. Слънчогледовите семки, годжи бери е много полезно. Кашуто е с такава форма. Кашуто също е много важно. Формите са един концентриран сладък плод, който съдържа много енергия на слънцето вътре. Там имаме пак черни неща. Добре. Черен суша. Все черните ли си подбрала днес? Да, важно е. И това, освен че съдържа, знае много флавоноиди, това е един от черните плодове, които са много мощни антиоксиданти. Самият свят вече действа добре енергийно. Сушени са, много са хубави, аз ги опитах, признавам си. Добре. Да. И тук има черен ориз. Да, трябва да се научим да почнем. Освен това, разбира се, връзката с морските храни, защото елемента вода е важен. Да. Морски дарове, риба, кръвоснабдения, черен дроб е полезен много, защото от бъбрека зависи и това дали ще е анемия, какво ще е мозъчното кръвообращение, от двата меридиана зависи мозъчното кръвообращение, всички възможни симптоми. Ето виж колко добре, след като тук се наситихме на месо през тези празнични дни. Добре, да, спокойно можем да си направим някакво разтоварване, което ще помогне и на бъбриците, да речем боб, черен ориз, малко плод, можем малко риба, ако толкова не можем без нещо животинско, ето да може малко риба, ядки предполагам с салати или задушени зеленчуци. Две-три форми човек може да се засити. Те са толкова хранителни. Да, също, да. Чудесно. Мария, кажи ми обаче... И непременно трябва да са топли. Храната трябва да е топла. Храната да е топла. Да. Еми да, бъбрика обича топличко, ти каза студеното, работи да няма против, студени напитки. Сега само като ти представя как някой хваща безалкохолно студено, на мен ми става още по-студено, тръпки ме побиват. Тук степ днес много студено ще ни става. Добре, какво друго да избягваме? Студени храни, някаква храна? Студени храни, антибиотици по възможност, казвам го в сезона на епидемиите. Трябва да се внимава. Говорим за вирусни епидемии, уважаеми зрители. Антибиотика не помага при вирус, само при усложнения. Ние достатъчно много така идеи дадахме, за да няма осложнения при тези инфекции. Гледай, какво са да няма обезболяващи. Не си напълняла никак, видяхте отблизо, Мария. Аз не. Много съм си добре. Да. Така. Значи да няма обезболяващи, да няма много пикантни храни, да не се прекалява с месо, както казахме. Добре. Друго, каза, че ще ми покажеш масаж. Щях да съм бос, обаче в този студ днес в студиото. Ами аз съм взела някакви мерки. Да, сигурна съм, че си взела. Където кажете. А масаж, понеже каза... Ти кажи сега, къде първо да има едни важни точки по меридиана, нали го видяхме как минава, така, че които ги са храните, на 5 мм, просто буквално до пъпа. Разтриваме внимателно с пръсти. Ето ще покажа само с едната ръка, за да може да се съсредоточи зрителската аудитория. Той меридиана просто... минаваше точно около точно пъпа. Точно тук минава, да, на 5 мм. Буквално преместете само половин пръстче от пъпа наляво и надясно и масажирайте. Да, това човек може да го прави навсякъде. Да, да, изключително важно. Друго, което е важно и е свързано и с емоцията, страх и хора, има едно проучване в Миннесота, съобщава, че едно дълговременно масажиране на показалеца, който е свързан с страха... Как го масажираш? Тук минаваше ли меридиана, че не обърнах внимание? Не, обаче е свързан с страховата натрапливост и с тази
с тази емоция по принцип. Затова е много полезно и много лесно. Просто ежедневно по 10 минути единия и след това другия показалец. Целия да се масажира. По 10 минути. Добре, по кокалчетата и вървим. Добре да. Да си правим масаж, значи на показалците. И освен това, и другия, отсякъде, една от важните точки е отдолна стъпалото, тук. Да, оттам започваше меридиана, да. Всъщност. Това е точка, при която може да активирате имунитета и най-добре е да не я разтривате, само да я нагрявате с мокса. От такова разстояние моксата се пали, прилича на една дебела пура, продава се и в София има. А виж колегите къде пуснаха там, може би при продължението на меридиана, така, малко над кокалчето. Това е една много важна точка, тя се казва Санинзяо или точката на трите цуна, или още, ето е тук. Слагаш четирите пръста. Да. Четири пръста. Четири пръста, да. Така и малко по-встани от кокалчето. Малко по-към ахилеса, да, назад. Това е женска точка. Репродуктивна способност, маточни кръвоизливи. Така ли, които казахме, че са много свързани, да, с бъбрека. Намалено либидо. Това с един-два пръста може да се масира. Може тук да се сложи семе и да се залепи. Едно бобче черно, да, можем да си сложим, абсолютно, което леко с една, да, лепенчета и лекичко да си го притискаме, да, от време. Да. Всички тези много масажи, важно, които описваш, ако правим профилактика и започнем сега, когато казахме, че е подходящия сезон и подходящото време след натовареното хранене през празничните дни, колко време трябва да продължи, колко време да правим? Ами безсрочно, в този сезон е добре ежедневно да се прави. Да речем, един ден ще масажираме показалица и тая точка, следващия ден другата точка. Просто да имаме грижа да правим една акупресура. Който има проблеми, вече може да отиде при специалист по акупунктура. Искам още нещо да кажа като метод. Там сме подготвили. Чакай, ще го кажа след рекламата, защото е много интересно. Да. Кой да използвам от екипа? Ренката, защото ни е красавица. Ще те съблечем след малко, Ренка. Подготви се. Ще разбереш защо. Освен това, ще с теб ще направим една много интересна отвара, много лесна за приготвяне, да, след рекламата. С доктор Папазова днес в първото предаване за тази година си говорим нещо много важно, което може и, както каза доктор Папазова, не само може, трябва да направим. Профилактика, да, на бъбреци и пикочен мехур. Започнахме, само казвам накратко, храните, които е добре да консумираме. Черен боб, черен ориз, сусам, черница, ако намерите, ако не, форми, има ги много в този сезон. Кестени също за този сезон, подходящи. Семки, тиквени, слънчогледови, орехи, годжи бери. И ако толкова ви се яде някакво, да, не можете без някакво, нека да е черен дроб или пък риба. По-добре риба. Масажи показахме много важни на показалците, двата, от всякъде масажирайте пръстите, точките си. Тук, точките точно на стъпалото по средата на възглавничката, и на точката четири, женската, да, която е на четири пръста. Четири пръста над, и малко назад, над глезена, не се вижда въобще, да, там където и това двустранно на двата крака. Да, на двата крака, но ние показахме, може би колегите ще я покажат. Да, покажи я пак. Така, на четири пръста над... Четири пръста и малко назад. Това е женската точка. Санинзяо. Дългичко масажирайте, натискайте, можете семенце да сложите, което да залепите. Човек пред телевизора и вместо сам да блей. Ето, виждаме и точката. А сега Ренката очаква, готова милата чуче, ще събличаме леко пред... Масажираш ли? Само така, Ренка, имаме си под ръка доктор Папазова, трябва да я слушаме. Какво ще направим сега, Мария? Сега е нефритотерапия. Нефритотерапия. Нефрит си ми казвала и съм запомнила, да, отпреди. От нефроните ли го свързваш? Именно, или... именно. А как е възпалението на бъбрека? Пиелонефрит или гломерулонефрит? Да. Бъбрек на китайски е шен. Най-прицелното растение за бъбрека е жен шен. И това си го показва името. Да. А нефрит е най-добрия кристал. Нефрити, да, имаш. Изключителни нефрити, да, са. Помагат. Ние сме показвали и човек на хемодиализа, който е, ако си помняш, покойния вече прекрасен господин Марчевски, нашия преводач, да, в Италия, който си беше само с кристалотерапия намалил с много пункта креатинина. И аз това го виждам, че наистина е така. Но добре е преди да стигнем до неприятности с бъбрека, който е много фин орган и, както казахме, много чувствителен и се уврежда. Да лепим много... с лепенка нещо просто. Ренка, мятай се. Тук как горем трябва да лепим. Предполагам, това нещо не знам дали мога да го сваря. Това вкъщи може да стане, дори и сам човек може да го направи и може да си го направи в права позиция. Ще се справя. Бъбреците се намират тук. Искаш ли това да се опитам? Ай, така, може би ще ти е по-удобно. На тези
пунктове, тук слагаме единия нефрит. Как, чакай, къде да си намерим бъбриците точно? Ами, той има едно място, лекаря го знае, защото правим... Боли ли те така, като те отремори? Не, не боли, но е особено. Тук, където има още ребра... То не ли точно в талията? Чакай, че е много студено и не искам да пипам следи. Да, в талията, тук, на равни разстояния, на 3-4 см от гръбначния стълб. Слагаме единия нефрит, слагаме другия нефрит. Това е най-добре, ако човек е свикнал да спи настрани, което е правилната позиция при сън, да спи нощ. Настрани ли е правилно? Да. Аз като Ренката в момента спи, много ми е удобно. Да, знам. Не знам да е най-доброто. Да лепи ли? Лепи, да. Трябва хубаво да се хване нефрита, за да не пречи. Някои предпочитат през деня. Добре, аз съм на принципа да се използва... Твоите са много хубави, плоски и удобни. Да. Обаче човек може да има друго камъче на нефритено. Не. Добре да е това. Да и трябва е плоск... да е такъв цвят. Не, нефритено имам предвид, но друга да форма, е друго цвят. Нещо... Не е много удобно. Ако няма го да удобно, не да, ако е облегнеш, топ чисто. Значи, ако си намерите плосък нефрит, ще е най-добре, но значително нефрит. Меридиана на пикочния мехур е активен между 3 и 5 след обед, 15 и 17, а на бъбрека е активен от 17 нататък. Така че е добре да се лепат от 17 нататък, да се стои през нощта и да се махат сутрин. Но въпросът е, човек, постепенно значи... така свикваш, че не ги усещаш, между другото. Ами сигурно, тъй ако са и залепени, няма какво толкова да ги, да ги усещаш. И важното е да бъде измит или преди слагане, или след сваляне. Камъка. Да, няма нужда да се търка с нищо, някои с морска сол натриват, не, просто на течаща вода се измива. Скъпоценните камъни си е, те се съществуват от Атлантида. Край време, атлантските храмове са били целите изградени от кристали, без покрив, там с музика и кристали са лекували. Това е преминало после в Египет, на фараоните са давали кристали, знаеш, че китайската принцеса си носи индикатор, диагностичен, перли. Да, кой... потъмнее ли перлата, доктора вижда потъмнялата перла и веднага знае, че има нещо принцеста да направи. Принцеста има проблем. Да, пулсова диагностика или нещо друго. Брей... Кристалите по принцип могат да активират всички тези точки биоактивни, акупунктурни, за които говорихме, могат на съответна чакра да се слагат. Има най-разработени, най-различни методи. В България се прави вече есенция от кристали. На няколко места знам това. Слагат се във вода, могат да се щукат, във вино могат да се сложат и след това да се пие течността. Значи, можем ли да направим така? Слагаме си ги 5 часа след обяд, когато започва да е активен бъбрека. Спим с тях, сутринта ги измахаме, измиваме ги много хубаво и си ги слагаме във вода, която в последствие ще изпием. Може. И отново в 5 часа си ги лепим. Да. И така, виж как добре го измислих. Ренка, след малко приготвила ли си ми хубави неща? Много интересно. Е, добре, постой, сега ти полекуваме бъбриците. Аз с Мария ще продължим с нещо друго интересно. Обещах една отвара, че ще направим Мария, която е подходяща точно за профилактика на бъбрици. Отиваме едновременно на бъбрици и пикочен мехур. На бъбрици. И като отиваме... Не, дай да отидем там, защото само ще кажем, че отвара от царевична коса. Това са тези... Царевична свила. Свила, тези, да, тя е като на Василиса прекрасна косата, когато е прясна царевицата. Но преди да започнем да правим тази отваря и да кажем защо имаме всички тези неща, как трябва да се приема, този случай, който ми разказа за детенцето, което имало проблем с слуха, доктора започнал да лекува бъбриците, по време на рекламата ми разказа, тя е доста интересна история, къде е дошло това увреждане. Детенце с Даун, родено от лекарка, а бащата е майстор на органи. И работилницата на бащата непосредствено залепена до дома. Така че това дете е било изложено на шумов стрес и през ушите в още мъничкото дете, защото ушите вече имат слух към 10-та седмица децата, през ушите е увреждан бъбрека. Освен това видеозона, колкото и да ми е неприятно да го кажа, това е факт. Това ме изненада, защото... Да, прави се всеки месец проверка видеозон на бременната, което е нормално след плода. Но никой не си дава сметка как усилва околоплодната вода този шум, който за бебето е все едно, че детенцето е сложено на релсите, на влака и влака идва. Такъв шум усеща детето от видеозона, когато го изследваме. Нали, всичко това, го да, аз също това е цялата стратегия на новата немска медицина на доктор Хамер, където има изключителни постановки, които нито сме учили, нито сме ги сънували, както казват. И това детенце само с укрепване на бъбрека стабилизира походката, защото и между другото Даун много се подобрява. Той е завършил нормално училище с много висок успех. Снимки има в интернет. Дори на лицето му не личи чак толкова този иначе генетичен проблем. Да.
И не случайно казахме, че бъбрека е тази енергия генетична, която родителите дават. Да, да. И ако се погрижим за бъбрека, тя може да бъде съхранена и активирана. Добре, и така, отварята от царевична коса се оказва, че е много полезна, когато трябва да се погрижим за бъбреците си. Защо от царевична коса? Какво има в тази? Тук има изсушена. Има много неща вътре. Тя има един сладникав, много интересен вкус и един специфичен нежен мирис. Ако представи си как е душиш, това е само от женските цветове на царевицата. Може да тук е суха, може да се използва и прясна, няма никакъв проблем. Ама защо? Какво е ценно? А вътре има много интересни вещества. Има флавоноиди, има гликозиди, има алантоин, има различни странни хербицини, всякакви други вещества, има антиоксиданти, тя има общо, има карболова киселина, има редки витамини, които отговарят за нейния мощен кръвоспиращ ефект. С, К1, К3. Много е широк спектъра, който оформя антибактериални, противовъзпалителни, антиоксидантни, кръвоспиращи, пикочугонни свойства. Това сигурно помага много при изключително важно. Това е, за мен, аз не си спомням от кога, сигурно от дете съм знаела, че при някакви бъбречни проблеми, при отоци, при задръжка на вода се пие царевична коса. В хранителните добавки, когато са ориентирани към бъбрек, в чайовете също се слага царевична коса от вещите фитотерапевти. Добре, Мария, значи, нека да кажем каква е отварата. Трябва да имаме... Сега съда трябва да е стъклен или има или интересна истината. Така. Трябва да ври 30 минути на бавен огън, но преди това се слага да покисне студена вода. Само да кажем, че ни трябва... Един литър ли е това? Един литър трябва. Един литър, добре. И не трябва да включваш котлона, защото трябва 20-ти на минути да постои. Понеже нямаме това време, затова има готово. Добре. И трябва да бъде около 50 грама, понеже тя е много лека. Това е премерено количество. Да, точно така. Направо ще го изсипем. Да. Само да кажем, добре, трябва да постои първо и след това ври колко време? Ври 30 минути на бавен огън. Някаква част извира. След това се долива да стане отново 1 литър течността. Значи, това е тенджерка, която и с обозначение, така че ако имате такава, най-добре в такава или си изсипвате в съкот, може да измерите. 50 на милилитра не е проблем, но това е количество за деня. И затова е важно да се спазва в някаква степен. Така. Това нещо изтива, смесва се сока от 2 лимона. Нищо, че студена веднага отсвети водата. Тя има много багрилни вещества вътре. Горчиви, смолисти вещества. Да. Моментално става кафява. Така. След това добавяме... Смесва се със сока на 2 лимона. След ето тук имаме, само да кажем, готова, която... Не е прецедена, имаме обаче цетка, така че ако искаш тук да я смесим, да сложим лимоните. Да, и може да прецедим. Да си пием. Един-два лимона, да ще си пием, разбира се. Да. Дай, сега да спорен е проблема с содата. Достатъчно много четах покрай едно предаване за содата, което правихте докато аз отсъствах. Смятам да не слагаме сода. Защо, Мария? Зрители. Защото сега пък не само аз, защото коя съм аз. Аз само се уча от помните от мене. Така че не би трябвало да променяме pH на стомаха. След това настъпва възможност за... Ако, и това се прави дълго време, между другото, тая процедура с царевичната коса. Имаме пък доста лимон, така че... Имаме лимон, но добре е алкализирането да бъде по нормален начин на организма, а не да се пие сода. Макар че аз съм пила таблетки сода по време на първата бременност, но избягвайте да пиете сода. Така че лимонът достатъчно алкализира. Така. Той е алкален, той е кисел, но е много алкален. И трябва сок от още един лимон даже. Добре, това като с различните теории. Някои пък смятат, че е много добре, много полезна. Така че разбрахте какво ми казваш и защо. Добре. Така че това нещо сега си попрецедиме. Ти ли ще внимавай да не се изпариш само. Много приятно е на вкус, между другото. Въпреки че има горчиви вещества, някакси останалите ги прикриват. Да, и другата. Аз съм пила доста царевична коса и на децата съм давала. Добре е да се пие 10 така дена, на целият този литър за деня да се изпива 10 поредни дни, да се прави почивка 30 дни. Ама сега ще ми пари много, Мария. И духа ми, най-малкото служичко опитай. Трябва да кажем какво усещам. Да, не е горчи. Ми приятно като чай. Да. На мен ми е приятно. Ма точно това е. Това е един зимен мириш, чай. Мириш, ще малко на един сезонен сякаш чай. Да. Мириш, остава един вкус царевичен. В устата много приятен. Някакви противопоказания има ли? Има ли нещо, което не, но ако е престояла, ако не е пресна,
тогава се засилва един ефект, който иначе не притежава и то е, може да се получи диария, то е... Ако е преспял, т.е. тази, която ние сложихме сухата. Не, да, ако не е прясна самата царевица, а не да е преспял разтвора. Защото разтвора така не трябва да се изпие за един ден. Това е абсолютно задължително. Но ако сложим билка, която не е добра, може да имаме слабителен ефект и трябва да се внимава при бременни. Защото ако се напъват много в туалетната, може да се получи кръвоизлив или нещо. Иначе няма никакви противопоказания. На деца може да се да. Бременните да не пият тази отварят. Показахме достатъчно неща, които могат да им помогнат да направят профилактика на бъбрика и пикашна мекур. А това е важно за бременните, защото бъбрика много се натварва. Оставам на теб да направиш обобщение на темата. Важно е това, което днес говорихме. Ти ми каза даже много важно. Казахме ви най-важното за този сезон и за цялата година, ако тя стартира сега и това е първия сезон, вие по този начин, стимулирайки определени точки, слагайки нефрити, пиейки отвара от царевична коса, опитвайки се да речем с бахови капки да трансформирате страховото напрежение, създавате един важен и много силен източник на жизнена сила. Укрепвате вашата репродуктивност, работите в посока красота и дълголетие. От бъбрека и пикочния мехур, уважаеми зрители, зависи паметовата концентрация и абсолютно всички органи в организма. Започнете сега, както се казва. Нека профилактиката да започне сега.